Θύμετο να αλλάξει μιλουστίβια, μιλουσέρνια. Χα μιμ. Ниспослание от всемилостивия, милосърдния. Книга с разяснени знамения, Коран на арабски за хора разбиращи, благовестител и предупредител. Но повечето от тях се отвръщат и не се вслушват. И казват, сърцата ни имат броня срещу онова, към което ни зовеш, и в ушите ни има глухота. Между нас и теб има преграда. Затова работи. А ние ще работим. Кажи, о Мохамед, аз съм само човек като вас. Разкрито ми бе, че вашият Аллах е единственият Аллах. Затова към него се обръщайте и го молете за опрощение. Горко на съдружаващите, които не дават милостинята закат и отвъдният живот отричат. А за онези, които вярват и вършат праведни дела, ще има безпирна отплата. Кажи, нима наистина отричате онзи, който сътвори земята в два дни и сторвате нему подобия? Той е господаря на световете. И стори по нея непоклатими планини, и я благослови, и разпредели там препитанието и точно в 4 дни поравно за търсещите. После се насочи към сътворяването на небето, а то бе дим, и рече на него и на земята. Покорете се доброволно или по принуда. Рекоха, покоряваме се доброволно. И ги направи 7 небеса в 2 дни, и отреди той на всяко небе делото му. И украсихме най-ниското небе с светилници и за опазване. Така е отредил всемогъщия, всезнаещия. А ако се отвърнат, кажи. Предупреждавам ви с мълния, подобна на мълнията за адитите и самодяните. Пратениците дойдоха при тях и отпред и отзад. Не служете на друг, освен на Аллах. Рекоха. Ако нашият господар бе пожелал, щеше да спусне мелаике. Ние не вярваме в това, с което сте изпратени. А адитите се възгордяха на земята без право и казаха, кой е по-силен от нас? Нима не видяха, че Аллах, който ги е сътворил, е по-силен от тях. Така те отричаха нашите знамения. И затова изпратихме срещу им леден вихър в злополучни дни, за да ги накараме да вкусят мъчението на позора в земния живот. А мъчението в отвъдния е още по-позорно и не ще им се помогне. И самодяните напътихме, но те предпочетоха слепотата пред напътствието. Тогава ги обхвана мълнията на унизителното мъчение заради онова, което са придобили. И спасихме онези, които повярваха и бяха богобоязливи. В деня, когато враговете на Аллах бъдат събрани за огъня, те ще бъдат подредени. Когато стигнат там и слухът и зрението и кожата им ще свидетелстват против тях за онова, което са вършили. И ще кажат на кожата си, защо засвидетелства против нас? Ще каже, накараме да говори Аллах, който кара всяко нещо да проговори. Той ви сътвори първия път и при него е завръщането ви. И не се опасявахте, че и слухът, и зрението, и кожата ви ще свидетелстват за вас, а предполагахте, че Аллах не ще узнае много от това, което правите. Тази ваша догадка, която допускахте за своя господар, ви донесе гибел и така се озовахте сред губещите. Дори да търпят, обиталището им е огънят. И дори да молят милост, не ще получат милост. И им отредихме приятели, които им разкрасяваха всичко пред тях и всичко зад тях. И така се сбъдна и спрямо тях словото за мъчението, както и за предишни общности от джинове и хора. Несъмнено, те са губещи. И казваха неверниците – не слушайте този Коран и вдигайте глъчка там, където го чакат, за да надвиете вие. Непременно ще накараме неверниците да вкусят сурово мъчение и непременно ще им въздадем според най-лошото, което са вършили. Това е възмездието за враговете на Аллах. Огънят, вечният дом за тях, възмездие, защото отхвърляха нашите знамения. И ще кажат неверниците – господарю наш, покажи ни онези от джиновете и хората, които ни заблудиха, да ги сложи под краката си, та да бъдат най-отдолу в ада. При онези, които казват, Аллах е нашият господар и следват правия път, мелайки ще слязат, не се страхувайте и не скърбете, и се радвайте на дженета, който ви е обещан. Ние сме вашите ближни и в земния живот и в отвъдния. Ще имате там каквото пожелаят душите ви и ще имате там каквото поискате. Гостоприемството прощаващ, милосърден. И кой има по-хубаво слово от онзи, който зове към Аллах и върши праведни дела, и казва, аз съм отдаден. Не са равни добрината и злината.
Отблъсква я с най-доброто и тогава онзи, от когото те е деляла връжда, става като близък приятел. Но с това са удостоени само търпеливите. С това са удостоени само щастливците. И ако те подбуди сатаната, при Аллах търси убежище, той е всечуващия, всезнаещия. И от неговите знамения са нощта и деня, и слънцето и луната. Не се покланяйте нито на слънцето, нито на луната, а се покланяйте на Аллах, който ги е сътворил, ако на него служите. И ако неверниците се възгордяват, то мелаике, които са против твоя господар, го прославят нощем и денем, и това не им дотяга. И от неговите знамения е, че виждаш земята безжизнена, а щом изсипем вода върху нея, тя се раздвижва и набъбва. Онзи, който я съживява, може и мъртвите да съживи. Той за всяко нещо има сила. Онези, които изопачават нашите знамения, не са скрити за нас. Дали онзи, който ще бъде хвърлен в огъня е по-добър, или онзи, който ще бъде в безопасност в деня на Възкресението, вършете каквото пожелаете. Той съзира вашите дела. Онези, които не вярват в напомнянето, след като дойде при тях, а то е защитена книга, която лъжа не я доближава нито отпред, нито отзад, и е ниспослание от всемъдър, всеславен. Не ти се казва от неверниците друго, освен каквото бе казано на пратениците преди теб. Твоят господар е владетел на опрощение и владетел на болезнено наказание. А ако го сторехме Коран на чужд език, неверниците щяха да рекат. Защо знаменията му не са разяснени? Коран на чужд език и пратеник арабин. Кажи, за вярващите това е напътствие и изцеление, а онези, които не вярват, имат в ушите си глухота, и той за тях е непонятен, сякаш са призовани от далечно място. И на Муса дадохме писанието и настана разногласие по него. И ако нямаше предишно слово от твоя господар, щеше да е отсъдено между тях. И те с подозрение се съмняваха в него. Който върши праведни дела, той е за самия него, а който стори зло, той е в негов ущърб. Твоят господар не е угнетител за рабите. При него е знанието за часа. И не излиза плод от своята обвивка и не забременява женска и не ражда без неговото знание. В този ден той ще ги призове. Къде са моите съдружници? Ще рекат. Известяваме те, няма сред нас свидетел. И ще изчезне от тях онова, което зовяха преди, и ще се убедят, че няма за тях избавление. Не му дотяга на човека да зове доброто, а засегне ли го злото, той се отчаива, унива. А дадем ли му да вкуси милост от нас подир беда, която го е засегнала, казва: аз заслужавам това и не мисля, че ще настъпи часът. Но дори да бъда върнат при своя господар, при него ще имам най-доброто. Ала ние ще съобщим на неверниците какво са извършили и ще ги накараме да вкусят сурово мъчение. И щом облагодетелстваме човек, той се отдръпва и се възгордява. А засегне ли го злото, дълго ни зове. Кажи, как мислите, щом този Коран е от Аллах, а вие после го отхвърляте, кой ще е по-заблуден от онзи, който е в дълбок раздор? Ще им покажем нашите знамения по хоризонтите и в тях самите, додето им се изясни, че това е истината. Нима не е достатъчно, че твоят господар е свидетел на всяко нещо. Съмняват се в срещата със своя господар, а той всяко нещо обгръща.